Познавам булката откакто се е родила и с нея сме преминали през абсолютно всичко. Станахме жени, майки и днес една от нас стана и съпруга. Don't you wait for hero. Don't you stare and wait. Повечето тук знаят, че Стелито не ми е само братовчетка, тя ми е най-добра приятелка, откакто се помня, тя ми е сродна душа, споделям всяко едно вълнение с нея, всичко с нея. Тя ми е истинска сестра. О, какво направи вече? Това е брат, много съм. И за ти какво стана? На сватба си вече, ще ми кумуваш, ще забравя ли какво стана? Е, верно, забравя се. Е, ти е верно, бе. Бързам, Ирабун твоим, Иван, истилен и сухрани. Много ем лето. Нека пръстенът бъде символ на брачния съюз между вас. Съюз, който ще се основава на равни права и задължения. Както линията на пръстена няма край, така не бива да има край и стремежът ви един към друг. Тук има една оборотна и я въртят, само с ния макарат. Моята остана от. Run, run, run and don't you come back. Run, run.